Ела тук, тате. Идвам. Хайде, давай. Добре, няма да те снимам, аз го спрях. Хайде, давай. Давай. Що бегаш сега? Аз съм го спрял. Добре, няма да те снимам, ела. Ето, спираме. Готово. Хайде, ела. Хайде сега, ела тук да хвърляш топката, хайде. Някой удря на драмс. Чуваш ли? Той е тук, Мони. Е от тук, от тази къща идва. Аз не мога да видя. То не се вижда, те са вътре в къщата. Те са вътре в къщата. Там вътре има едно детенце, един батко, който е китаец. И той има драмс и сега прави бум-бум-бум по драмс. Що? Иска да се научи да свири на драмс. Не вярваш ли? Давай сега, айде с топката, покажи ми сега, айде. На тази стена е добре. Добре, тук може, ама да не я хвърлиш в оттатъка в това, като стана с тебе шира. Давай сега, айде. Good! Ме хваща я да е. Ме хваща. Тупка е в стената и я хваща, айде. Така. Удари в стената. В оградата удари и тя ще дойде пак при тебе. Така. Виждаш ли? Искам вътре да правим. Добре, вътре, ама аз не искам да влизам. Крушата. Я да я видим. Крушата има ли крушка? Я да я видим. Ето е крушата. Има една крушка. Не е пипа, защото трябва да порасне. Не, да видя. В камерата. Да, искаш ли да я видиш камерата? Ще си караш колелото ли? Да. Кога ще го караш? Къде искаш да го извадиш? Не може, трябва някой да дойде с тебе. После ще отидеме. Да. Дай. Thank you. Какво, тежко ли беше? Добре.